Западната дъга на Софийския околовръстен път е продължение на автомагистрала Люлин и е част от коридор номер 4 на трансевропейската транспортна мрежа, който свързва Видин с Кулата. Проектът се финансира от Оперативна програма Транспорт 2007-2013 година и националният бюджет. Началото на обекта започва от км 59,400 на Софийския околовръстен път. Проектът е съобразен с вече изградения пътен възел на автомагистрала Люлин. Дължината на изграждания участък от автомагистралата е 3009,18 метра, а проектната скорост 80 км в час. Изгражданият път включва две платна по 10,5 метра, като всяка разделителна ивица е от 3 метра. Освен това се изграждат довеждащи пътища с ширина 6 метра и тротуари по 2 метра. Това прави общ габарит на пътя 46 метра. Класът е градска автомагистрала, клас 1Б, която включва още пътни възли с елементи за проектна скорост от по 50 км в час. Проектът включва още реконструкции на улици, пресичащи автомагистралата, с елементи за 50 км и 40 км в час. Нивелетата на пътя е съобразена с теренните условия, обезпечава се отводняването и се осигуряват необходимите височинни габарити при пресичанията на съществуващите булеварди и изградената автомагистрала. Конструкцията на пътната настилка за директно трасе е съобразена с категорията на движение, което е много тежко. Тя включва износващ пласт на директното трасе, неплътен асфалтобетон, битумизирана основа от трошен камък, циментно стабилизиран основен пласт трошен камък. Скоростната магистрала се развива върху съществуващото трасе на Софийския околовръстен път. При километър 0,740 се изгражда едноотворен интегрален мост за преминаване над река Какач, а връзката със съществуващия път се осъществява на първия километър. С изграждането на този участък от околовръстния път на София значително ще се облегчи трафикът, поради разделянето на потоци на транзитно преминаващи и локално минаващи моторни превозни средства, чрез изграждането на довеждащи пътища и възли, както следва. Пътен възел на Софийския околовръстен път с булевард Царица Йоана при км 60-596. Възелът се изгражда с естакада за транзитно преминаващия поток моторни превозни средства и локални платна, включващи се в булевард Царица Йоана с кръгово движение. Транзитното движение се осъществява по естакадата над нивото на булевард Царица Йоана, а местното движение от и към булевард Сливница по кръговото движение и довеждащите пътища на ниво терен. При кръстовището на Софийския околовръстен път с булевард Сливница се изгражда кръгово на 3 нива. Първото ниво осъществява транзитното движение по Софийския околовръстен път посока север-юг. В този участък, т.е. две платна от по 10,5 метра широчина за всяка посока и средна разделителна ивица от 3 метра и два тротуара за всяко платно от по 2 метра. Второто ниво е кръгово кръстовище, през което потоците от моторни превозни средства безконфликтно и за максимално кратко време ще пътуват във всички посоки. Кръговото кръстовище на ниво терен е с два дълговидни моста над Софийския околовръстен път. Техническите показатели на кръговото кръстовище са следните. Радиус на кръга 40 метра за проектна скорост от 40 км в час. Минимален радиус на входящите връзки към кръговото кръстовище 15 метра. Минимален радиус на изходящите връзки от кръговото кръстовище 30 метра. Ширина на платното 11,75 метра. Три ленти по 3,75 метра и двустранно водещи ивици по 25 см. Директни десни връзки, проектирани за проектна скорост от 40 км в час. Третото ниво е естакада над нивото на сегашното кръстовище и ще осъществява преминаването на транзитния поток по направление булевард Сливница – Калотина. Естакадата ще бъде 8-отворно съоръжение с ширина на пътното платно 7,5 метра и два тротуара с ширина от по 1 метър. Етапите на изпълнение на възела са 3. Първият е изграждане на външен временен кръг и въвеждане на временна организация на движението през него. Така се осигурява безпроблемен трафик във всички посоки на кръстовището. Пренасочването на движението позволява изграждането на постоянно кръгово кръстовище и естакадата на булевард Сливница. Вторият етап започва след изграждането на постоянното кръгово кръстовище и естакадата. Тогава движението се пренасочва към постоянния кръг и започва строителството на всички пътни връзки към възела. А по време на третия етап, движението на моторни превозни средства ще се пренасочи по вече изградените довеждащи пътища, когато ще се построи траншеята по директните трасета на околовръстния път. Това проектно решение е избрано, защото позволява изпълнението на възела да се осъществи, без да се спира движението по околовръстното шосе и трафикът по направлението булевард Сливница – Калотина. Чрез този проект пропускателната способност на възела ще бъде увеличена многократно. Ще се подобри движението на транспортните потоци във всички посоки и ще намалеят многократно вредните емисии, които в момента се отделят при задръстванията в района.